4 април е световен ден на бездомните животни. Те си остават актуален проблем на градовете и малките населени места. Изоставени, малтретирани и убивани, хиляди кучета и котки годишно стават жертва на човешката безотговорност и институционалното неглижиране. Безконтролното им развъждане, изхвърляне и размножаване по улиците носят рискове и за хората. Какво е мнението ви за бездомните животни и проблем ли са те за вас? За мен са проблем. Аз не обичам кучета, не обичам такива неща, котки, но всеки, кой си го е прибрал, да си го гледа. За мен не са проблем, защото аз ги обичам и съм гледала, нали, в нас куче, но не то на 10 човека един кучетата го обичат. Другите правят и деца нападат и... Трябва да се вземат мерки, като вземеш куче да го гледаш, значи трябва да го гледаш, а не да го оставиш на улицата и до тук. Ами да ви кажа честно, по-голям проблем са бездомните хора, отколкото бездомните животни. Ами естествено, че са проблем. Поред мен застрашават доста, поне децата. Мисля, че трябва да има институции, които да се вземат с това нещо, а не по улиците да скитат бездомните животни. Ами, тук в парка ги има доста такива. Не е приятно, защото има да малки дечица. Еми, бездомните животни трябва така да се направи, че да ги в приюти да направят. Да няма, както някога помна, че нямаше бездомни животни и хората се чувстваха безопасно. Вие имали ли сте проблеми с бездомни кучета? Аз не специално, но познат имам, дето ухапвания има и достатъчно едно дете малко да се оплаши, примерно може да се отключат много болести, нали? Не сме имали проблеми, не са ни хапали и така, но е неприятно децата като бягат и те след тях, неприятно е. Трябва да има някакъв контрол, защото те ги изнасят и ги изхвърлят. Така, ако някой го намери, взима го от жал да го гледа. Ама другите? Чия отговорност е този проблем? Вижте, те изсождат, какво му казват това дето на ухото, пломбата ли, а устата, зъбите са му. Гледам едно куче, тича там пред нас, аз съм блок 8. И пред нас, между блок 8 и 13, има едно грамадно куче, което плаши хората. Ама никой не обръща внимание. Те уж ги кастрират, но ме съмнява, че само усвояват парите и ги връщат. И после гледаш кученца и котки и имат малки вече. Значи, че не е както трябва. Общината трябва да се... организира по някакъв начин, но като гледам и в държавата, от тук взимат ги, пък ги пускат в други, така по медиите, като гледаме, ги пускат по другите населени места и се въртат в един кръг. Просто кръговрата е необратим. Не можеш да вземеш едно животно, да го гледаш 5 месеца, да го изхвърлиш на улицата. Преди всичко, преди да си вземе човек куче, трябва хубаво да си помисли, да си... да обсъди със семейството си, доколко са способни да възпитат едно животно, да го отгледат и да дали разполагат финансови средства да го обгрижват, защото то си е като малко дете. Той е грижа. За намаляването на бездомните кучета и котки е от изключително значение кастрацията и контролът върху развъждането на домашните любимци. А липсата на отговорност и грижа за тях са основните причини да има по улиците толкова нежелани безпризорни животни.